Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате, днес играеме Escape Pedalware и отново ще бягаме от педофилската мечка, която естествено ще ни преследва. Така. Нека вървим на тук, на там, на тук, на там. Отново играем без звук, защото пускат разни простоти, които естествено ще ми страйкнат. Типа. Назад, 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 назад! Направо се срещахме със смъртта. Какво по-ужасно начало от това? Едни бягат от тук, едни бягат от там. Сега на къде? Ами, направо нагоре, я. Нали? Или на къде? Къде е скапания педобер? Добре. Оф, никаква идея. Много добре, почнахме направо, се срещахме лице в лице с оля дебел мечок. Да. Освен това, мога да се закупя някакви простоти. Само че къде беше шопа, така. Имам 120 точки, но за момента нямам достатъчно, че да се закупя някаква яка простотия. Така. Нека започна тук. Наляво. Започнаха с изнасилването. Не! Така. Тук ми мечката ли бягаш? Я да видим. Я да видим. Така. Нека се качим на това място. Опаланга. Така. О! Умрява мечка! Как умря, бе, мечо? Да, не стига, бе. Педобера умря. Вау. Пускаме сълза. След това може да и пуснем и цвете. Може и друго да пуснем, обаче... Няма да и пуснем. Добре, тук има ли някакъв... О, тук има единствено дупка за бягане, добре. Значи това място е най-якото на света, защото реално педобера... Не мога да се крим зад нея. Така ли? А, това е вещица? Оу. Я да им никво мога да си купим. Опа, напрек скрим, защото си изкараха къла сам. Да. Много скъпо, бе! Де толкова спъри? А, още един умрял педобер. Кво става, бе? Защо мечките умират? Мечки! Май! А, не, те ги бутат. Добре. Уху! Едо, педо, педо. Ето го! Ето го! Живия педобер! Да му се изплезим в лицето така. Често казано, ако скоча долу ще ми хване, така че по-добре да не скачам. То е... Как като убил май само един педобер, да. То други умря. Така не е интересно. Този педобер е май момиче. Не мога да и вида. Вида. Акаунта, така че. Някой е намерил 10 point гифта. Как се намират тези, бе? Къде? Я. Ще намеря ли подплата ти, а? Не. Вещица такава. Какво ми танцуваш? Тосо, къде изпадна, бе? Ай, брат, сериозно ли? Сериозно ли ти тичаш директно към педото? Але, аф, таз удали, бе? Това е някакви таунтове, дето... Оф, аз пък говоря. Хей, мен! Хей! Чакай, това е момче. А жена. Защо всички бягат на някъде си? Дайте аз да бягам на някъде си. Не ми да седа на едно място. Така. Нагоре, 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 нагоре. Да не скучаем. Дори да видим педобера, той е за здраве. Брат, какво се опитваш? What the fuck? Как скачаш толкова, бе? Але, what? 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 Ешо, не мога да схвана. Чак си избих думите. Речка ми избяга някъде. Ох, това тук е като рали. Горе, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу. Амено, момиченце. Амено. Това си очите, бе, това си едно лава. Алео, надесно. Ааа, педобер! Рън! Рън! Всеки да се спасява! Това беше втората ми среща с педото. Да се надявам, че следващия рун това ще бъда педо. Много искам да съм педо. Рън, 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 жено, рън, жено! Мале, мале, зад нас е, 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 зад нас е! Мале, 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 газ, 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 аз печелих! Аз печелих! О май гъд! Това беше най-напрегнатия рунд в живота ми. Чай са, на къде сме? Брат, води ме. Абе, как скачаш толкова, ме маймуно мръсна? Научи ме и аз да скачам. Чай са. Къде ме водиш? Отведи ме някъде на сигурно място. Плиз. Давай. Давай. Какъв е този лабиринт, бе, зави ми се свят, бе. То наляво, надясно. Наляво, надясно. Ето, аз бъркам посоките. Сета.
И какво ще ми кажа, че до сега се въртях кръгли така? А, тук някакво надолу. И какво сега, ако седим тук няма да умрем, така ли? Еми. Да, аз паднах. Колко яко. Нека тръгнем на тук. О, Константин! Константин Уилям. Значи, аз ще седа и тука на ръбчето. Надежда, ако вида педото да се хвърля просто. Държи ме се получи. Как мислите? Ох, тази жена. Ютубър. Брат, защо се казваш ютубър? Мале, имам 200 точки. Абе тия, остават за винаги ли? Или? Имаме, ау, ето как се купуват тези, бе. Може си купа, не, и за тия ли нямам пари, бе. Мале, защо съм толкова бед? О, може си купа такова. О, нека си купа такова. Бъгна ми, бъгна ми, бъгна ми. Рън, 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 рън. Don't have enough points ли ми изписа? Але педото май зад мен. Аз се въртав кръг. Знаете ли какъв идиот съм? Какво стана? Константин ме хвана! Абе Константине! Абе брат, защо слушава? Я да видим. Пичове! Педото! Хвана абсолютно всички! Това беше най-доброто педо на света. Просто няма по-добро педо. Хвана абсолютно всичко. Право ги направя кайма. Добре. Оф, защо всички бягат оттам? Защо идвате? О, пичове, какво правите, бе? Абе, защо? Абе, те всички са тръгнали натам, дайте я за хора натам. Да. Бещица, о, с бещ... защо бягате са? Защо бягате? О, то са пък е маника, къси падък. Чат. Let's go up and down. Let's go up and down. Така. Значи... Чакайте, не се хвърдайте. Така, ще дебнем. Ще дебнем за педото. Видим нещо дебело игро. Леле, мале, мънки. Луфи. И чуе! Илате тук. Ще бъдете защитени от тази мечка. Как се правят таунтове? Искам я да се плеза като вас. Мога си клекне лайла тук са. Няма да завърти. Дай се. Покажи какво можеш. Така. Значи едната е мънки, другата е лео. Добре. Едното куче, другото маймуна. Колко са? Ето и аз съм жена. Очите ми! Защо ми се режат очите? О, га! Добре, това чак сега го забелязвам. Съжалявам, ако до сега очите са ми... Факи, гушите ми се прозира. Какво става, бе? Факън грин скрин. Трябва да съм облегнат назад, аз като се залепа за камерата и... прозират ми очите. Еба си як съм. Значи, ако си сложа зелени... Спри, бе! Като мрът, тогава ще ме режеш. Ако си сложа едни зелени лещи, това ще мога ми реже очите, ще изглеждам като извънземно, това ще бъде яко, мога го пробвам. Обаче мен е гнус от такива неща. Така че, да не го пробвам. Педи! Педи, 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 педи! Защо всички се крият тук? А пак, това е най-тъпия спот ever. Там сте запушени. Там ами дойде, я направо ви изяде. Той може би не предполага, че на такова лесно място може сте. Добре. Остават 2 минути до следващия рунд, обаче аз сега чакам тия 2 минути тук. Ами след малко скачам. Така. 3. 2. Опа. А тупче тук, тупче там. Да видим сега къде е нашата печка. Нищо не е станало! Всички сме живи. Тъдъм. Добре, бе, защо винаги когато тръгна да търся мечката, тя ме намира? Какво бе, пичове, какво бе, спокойно бе. Аз съм вашия вожда. Абе, защо бягате, бе, защо бягате със спринт, бе? Дали идва мечката? Ааа, идва мечката, фак. Сериозно. Така. Абе, те са като какви ненормалници тичат. Е, да видим. Мечо пух! Ела! Да ти дам! Саламче! Добре, оправете се. Идем някъде другаде. Няма да чакам да ме убие. Добре, защо? Но съм и тече. Задушавам се. В момента... Здравей. Тук това било аварийен изход. Ама аз отдера знам. Колко човек останахме живи? Аз не знам.
А, тия с черното, добре. Еми не сме кой знае колко. Там. Сам. Там. Ох, кучето ми лая, сори, мотори за това. Мотни бе, пешо! Разикам се, не се казва пешо. То е женско. Така. Момиче! Стой тук, ако искаш да оживееш. Остават само 11 секунди. И това ще бъде втора поредна победа, май. Не, също не е поредна, но втора победа. 4, 3, 2, 1. Уху! Спечелихме. Пара на нас. Дай някакви точки бе игра. Ядеме сега дали сме педо или не. Ако не сме педо, ще приключвам. Е, не съм педо, фак. Фак. Педо! Педо! Защо не съм педо? Исках да съм педо. Ей, пичове, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така мога харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Бъдеш чак с мен, ще си ми следващия клип. Бай-бай!